Добър ден, аз съм Боряна Поповска и съм студентка четвърти курс в специалност култура и медии към Юзо Неофи Трилски. Благодарим ви, че се срещнахте с нас. Вие казахте, че от 33 години се правят реставрации на стенописите. Бихте ли разказали малко повече? Ами, 6 човека 33 години правят реставрация тия работи, дето са ги виждате в остали стенописи. Не знаем къде са иконите и направихме нови икони. Това мога да ви кажа за реставрацията. Това е направено по снимки. Имаше снимки. Тогава те са работили по снимки. В миналото Мелник е бил наричан града на стоте църкви. Колко са те в момента и в какво състояние? Втори Иерусалим. Някакъв френски пътешественик Пьер Мороа го е сравнил с Толедо, град в Испания. Сега в момента, по последни данни, знам, че около 78 църкви и 10 манастира. Има ли легенди, свързани с тях? Всеки вид легенди. Примерно с тази църква, която е единствена на Балкански полуостров, тази Свети Антоний, дето се намираме, има много интересни случаи. Влиза път, един път една жена, погледна иконата и пошла назад. Просто не га позволи да го погледне. Интересен случай просто. Това не е легенда, истински случай. И вие сте бил свидетел? Да. А идват ли младоженци, които искат да се венчаят тук? Да, идват. Даже направихме 2-3. На кои празници се събират най-много хора? На Антонов ден. Колко горе? Някак около 230 човека. А има ли определено място, където да се прави курбан или оброк? В другата църква правя курбани, тук не се прави курбани. Просто няма такъв, после не се пада. Църквата Свети Йоан предтече, там прави курбаните. А как се урежда финансирането за реставрациите на църквите? За реставрацията? Да. Порано се Национален институт за паметите и културата. Сега те са съкрити и не се не прави реставрита. Църквата, другата, която запали Свети Николай, един бизнесмен така просто помогна и той спонсорира, за да се направи тази реставрация, като изгоря. А какви лечебни практики се правят тук? Тука? Ами тази църква ли, просто има едно поверие, че ликува психично болни, стресирани. Той е Свети Антоний, такъв лечител на такива психично болни, изнервени, стресирани и така нататък. Ходят ли българите и по-специално младите на църква в днешно време? При нас много слабо. Дойдат само 2-3 бабички, млади хора абсолютно не идват. За какво не знам. Добре дошли в манастирът, посветен на Рождеството на Света Богородица. Всъщност, малко, може би трябва да кажем, че Света Богородица е основният пример за монашестващите. На чистота, на святост, на подвиг. Но това да се преодолее
естеството, за да бъде човек наистина съвършен, което е всъщност принцип на живота на монаха. Така че нормално е един манастир да бъде посветен на Рождеството на Света Богородица или на Успението на Света Богородица или по някакъв начин да е свързан с нея самата. След като, така да скажем леко малко за историята, ще влезем в храма, да, там ще видите, че много мотиви има свързани с Света Богородица. Затова исках предварително да ви кажа тези думи. Иначе по отношение на установяването на манастира няма останали до този момент налични данни за това кога наистина е основан, от кого е основан, кой е бил основният ктитор или дарител. Затова всичко е в рамките на предположенията и на аналогиите. Смята се, че 13 век е началото на манастира. Това е време на едно духовно израстване на цялата околност, Мелник, град Мелник, платото над Мелник и включително и тук, когато много манастири са установени, много храмове са построени, още повече, че са намирани в двора предмети от това време, времето на палеолозите. Строежа на храма, градежът, също архитектурно е установен, че от това време. Така че и ние приемаме 13 век, начало на манастира. Когато са правили реставрации тук, са установили, че всъщност в храм има няколко етапа на строеж, така че до 15 век вече храмът е построен. Този вид, който ние сега го виждаме, с разширението на с вътрешния притвор и с параклисът. В 16-ти следващия век имаме датирани, даже края на 16 век са първите датирани стенописи, които имаме, 1597 година. Затова се смята, че през това време е бил изписан целият храм отвътре, 16 век. А в следващият 17-ти е завършена тази композиция тук отвън с лестицата на свети Йоан Синайски, наречен по името на своето духовно произведение лестица или стълбица, Йоан Лестичник, и Страшният съд с Второто Христово пришествие. В този 17 век всъщност е изписана и трапезарията, която по-късно ще видим. Трапезарията, която се намира срещу входа на храма, което има своето значение, защото в манастира са свързани грижата за телесното и грижата за духовното. Няма как, ние сме двусъставни същества, затова в храма е грижата за душата, където душата се храни. Веднага след богослужението се укрепява и тялото в трапезарията при четене на Жития на свети или на събитие, което е някакъв празник, с което е свързан денят. Трапезарията наподобява също като храма, като е изписана цялата отвътре с стенописи, и то всичките светци, които са изписани, било то светители, било то подвижници или царски особи, всичките са изписани в прости монашески облекла. И разбира се, повече преобладават постниците, така че човек, когато се храни, да не обръща внимание толкова на храната, а да обръща внимание на духовното и на живота на тези подвижници, които така са просияли именно със своите подвизи. Та в този 17 век е изписана и тази трапезария, като стената, външната стена, трапезарията също е била изписана с сцени от 7-те Вселенски събора, които са свалени за реставрации. В края на 17 век има голям пожар, който унищожава голяма част от сградите, централната част на църквата, така че в началото на 18-ти вече тя започват възстановителни работи и тя е изписана отново. Така че в
този 18-2732 година отново храмът е осветен, обновен. И интересното е, че всичките стенописи и от 16, от 17, от 18 век са прекрасно запазени до този момент, без да има някакви специални условия, без да има дори някакво ретуширане на стенописите. Просто през 70-те, 80-те години на 20 век са почистени и сега ги виждаме във вида, в който те са били поставени преди 200, 300, 400 години. Рожденският манастир е уникален, освен със своите стенописи, запазени от толкова време, и с уникални сцени вътре в самият храм. В притворът още ни посреща един трилик ангел, който е никъде другаде неизвестна се среща, което е един опит да се представи Света Троица, понеже за нашият слаб ум е трудно да възприемем как така Бог е хем е един по същност, а е троичен по лица или по ипостаси. Затова има най-различни аналогии, така че това е една от аналогиите, която е направена. Ангел с крила, с едно тяло, но с три лица. Разбира се, това е нещо несъвършено и това не може да представя в пълнота Света Троица, но пак е някакъв опит. Пак е някакъв опит за нас. Вътре има и стенопис на Свети Христофор, който е изобразен с кучешка глава, защото според житията му той е бил от такова племе, с по-особена форма на главата. Така може и да бъдат наречени песоглавци. Като той, разбира се, приял християнство, след като станал римски воин. И заради това, че е християнин, е бил измъчен да се отрече от вярата си, но той не се е отрекал и при всички съблазни, мъчения, изкушения, той е останал верен Христов воин преди всичко. Като до 18 век той се изписва по такъв начин, след 18 век вече има решение на един събор да бъде изписан с човешко лице, за да няма съблазън на хората. Но понеже нашият храм е изписан по това време, така да се каже, и затова е един от уникалните стенописи вътре. Ще видим, вътре има параклис, посветен на светият великомъченик Георги, където е направен втори допълнителен иконостас, вътрешен иконостас от Дебърската школа, това е 19 век вече. Ще видите уникална изработка. За този иконостас има история, че са се опитали да го вземат, за да бъде продаден някъде в чужбина. Това е през бурните години на социализма. Но тукашните селяни са успели да го запазят и сега ние го имаме като едно украшение вътре в храма. Разбира се, е на последно място. Това е и чудотворната икона на Света Богородица Портаитис или Вратарница, която е изписана 1790 година, на времето, когато Рожденският манастир е бил метох на Иверският Светоголски манастир, където се пази, или всъщност където го пази иконата Портаитиса на Света Богородица. Една от иконите рисувани от Свети Апостол и Евангелист Лука. Та с помощта на мелнишките търговци и с желанието на братството и на същите тези търговци е изписана тази икона, която е донесена тук и от това време не е напускала манастира, Рожденският манастир, и тя го е опазила до този момент след всичките тези войни, след гонения. Време, когато в манастира дори не е имало монаси, време, когато са разгравали всякакви ценности, но това, което е било ценното, е опазено наистина. И към днешният момент манастирът е действащ с богослуженията, с монасите в него и с посрещането на поклонници, жадни да научат нещо ново, жадни да се докоснат до
не толкова до история, до нещо, което е направено преди 3-4-500 години, а нещо, което е все още живо. И нещо, което е непреходно, което няма давност. Вярата.